И последните две неща, които забравих да кажа. Идвате ето тук. Отваря се този сайт. Макар че сайта е много голяма бета още. Такова нещо работи, между прочим, много добре за ретейла. Ето го нашия бос. Идва тук. Всичките, които в момента що годе добре показват, са ето тези. Но имайте на предвид, че това е много голяма бета. Още не е много изрядно. Но дава не лоши съвети. Идваме тук. Ето го. И дават съвети. Опитвай се да избягваш ето какво си, еди какво си. Ето. Ето. Опитвай се да използваш това. Изпитвай се по-често да използваш това. Идваш на статистика. Ето. Оп. То е слабичко. Таймлайн. Ето тук какво си правил, къде си вършил, що си вършил, как си вършил и така нататък. Ето. Кога си получавал демидж и всичко останало. Между прочим, сайтът е много готен и аз лично се надявам, че скоро ще се намерят хора, които да го поддържат това нещо за рата, защото ще помага. Ето го нашия велик Войчо. Ето го. Съвети за Войчо. Съвети за хилари. За колко мана има. Тук някакви инчанти, нещо ало. И пак по същия начин. Я им ще има ли някакви паладини. Ето, Батманчо. Съвети. Използвай манаци по-сериозно и така нататък. В обща линия, момчета и момичеца, повече от това не знам на къде. Единствено остава от вас да си намерите приятелче, което се казва Raid Boss Dummy, да си харесате някакъв град и всеки при всяка възможност да отделяте някакво време да си изглаждате ротацията. Защото за да правите добър демидж и за да сте ефективни, трябва да знаете как да си натискате копчетата. Е, разбира се, трябва да знаете и босовете какво вършите. И като казахме за босове, най-добрите гайдове в историята на тъпата игра. Избирате си дадения бос. Ще ползваме този. Ето. Бос, ко прави? Що го прави? Какво се случва като го прави? Бос, като вкара в казанчето на колана си. Ето тук. Какво прави, що прави и как прави? Ето. За танка и така нататък и така нататък. Това нещо го има за всеки един бос. За всеки един бос. Ето това примерно е за най-добрия хилър в историята на човечеството, който не обича да парсва на него. Ето го. Марка Фейтлес. Като ти дадат марка Фейтлес, бягаш от групата. Не седиш в групата да отхилниш боса на 30 милиона, а бягаш със скоростта на бит педарас. По-добри гайдове, момченца и момиченца, от това просто нема. Приятен ден!